أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Затова повече така разказват. Хазрат Абу Саид Худри каза, че аз слушах от Абад бин Мишър, че о Абу Саид, когато ние свършихме битка от Бузаха, през нощта гледах, че отвори небето и затвори за мен. Това означава, че ще стана мъченик. Абу Саид каза, аз казах, че иншалла каквото ще стане, добро ще стане. В деня на имама аз гледах на вас, че ви викахте на ансарите и той казваше, че елате при нас. Тогава 400 хора се върнаха обратно. Бара бин Малик и Абу Дуджана и Абад бин Бишр бяха напред, докато всички пристигнаха до вратата на градина. След гледах Абад бин Бишр, че много имаха рани на неговото лице и на неговото тяло. И разбрах за един знак от тялото му. След Уме Мара разказаха, че Уме Мара много една последователка, която беше много имаше кураж. Мусайба бин Така беше името й. В битката Охот тя участвала и тя воюваше с много кураж. Докато мусулманите победиха, тя наливаше вода на войниците и когато имаше сражение, тогава пророк саллаллаху тя пристигна до пророка и там тя воюваше. Неверниците, когато напредваха към пророка, тя спираше на тях с стрелики и с сабия. Пророк самия каза, че в битката Охот гледах, че той воюваше надясно и ляво до мен. Ибн Камия, когато пристигна до пророка, Уме Мара и спира на него. И аз Уме Мара имаше една рана на рамото си. Тя също удари сабия. Той имаше железни ризи, затова нямаше рана. Това е в историята разказва великото място на нея. Тя каза, синът и Абдулла убива на мусулман каза. Аз Уме Мара в този ден беше битката имама и една ръце беше режен. Аз Умара за това участвала, че синът и Хабиб бин Зайд, който беше с Амр бин Ас в Аман, когато почина пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И тази новина пристигна до Амр. Той се върна от Аман.
по пътя беше срещу мусулма. Амр бин Ас преминава, Хабиб бин Заид и Абдулла бин Захаб бяха назад и двама мусулма хвана на тях, каза, че вие свидетели сте, че аз съм пророка на Бога. Абдулла бин Вахаб каза, да. Мусулма каза, че затворете на него и пита на Убай бин Заид, дали си свидетелства, че аз съм пророка на Бога. Мусулма каза, той отговори, че аз не слушам. Той пак повтори да си свидетелства, че Мухаммад е пророка на Бога. Той каза, да. Мусулма зад заповед, че режиха на телото му и когато питаше дали свидетелстваш, аз съм пророка на Бога, той каза, аз не мога да слушам. Когато казваше, дали свидетелстваш, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пророк на Бога, той казваше да. Докато той режи цялото му тяло, ръце и крака и до повече от и след това изгариха на него огне. Нито той отвърна от думите си и нито мусулма отвърна от думите си, докато той стана мъченик в огня. В друга традиция, Хабиб, когато пристигна с писмото до мусулма, тогава така той го прави мъченик на Хабиб и така изгари в когато Мара знае, че нейният син е мъченик, тя се каза, че тя ще воюва с мусулма, или тя ще убива на него, или тя ще стане мъченика. Когато Халид бин Валид приготви войска за имама, Мара отиде при Абу Бакр Сидик радиаллаху анху и искаше позволение за битката. Абу Бакр каза, че вашата жена, че няма да ви спира да воювате, с името на Бога излязете. В тази битка другия син Абдулла участваше. Тя каза, когато ние пристигнем в имама, много силна битка беше. Ансарите и викаха за помощ и мусулмани пристигнаха за помощта. Когато пристигнахме до врата на градина и там се спираха всичките нашите врагове в другата страна градина и ние влязохме със сила вътре и воювахме с тях, клянем се името на Бога. И не гледах, че повече някой да воюва с нас. И аз на врага на Бога, и аз правих договор с Бога. Ако аз ще гледам на него, аз няма да го изоставя. Ще убивам на него или ще бъда мъченика. Хората нападнаха и техните саби воюваха. Те не слушаха нищо. И освен звука на сабите нямаше друг звук. Докато гледах на врага на Бога, аз нападнах на него. Един човек дойде пред мен. Той удари на моята ръка и режи моята ръка. Клянем се името на Бога. Аз имах повече сила. Аз исках да пристигна до този лош човек. И той беше на земята. Аз гледах на своя син Абдулла. Той е убил на него. В друга традиция Мара каза, че моя син, той мае своята сабия с дрехите си. Аз питах, ти убил на мусулма? Той каза, да, о моя майка. Аз навеждах пред Бога си и правих сайде, че Бог е режил корона на враговете и свърши войната, се върнах в дома си. И Халид бин Валид докара един и той с олио, което беше много топло, той поправи моята рана. То много болка има. Халид много гледаше на мен и от нас се много добре с нас. Помнеше нашата част
и за нас и гледаше думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абад каза, аз казах, о моята баба, в битката имама мусулманите имаха много рани. Пита каза, че о моя син, че беше убит враговете на Бога и мусулмани всички бяха рани. Аз гледах моите двама братия, че те бяха до смъртта. Хора, имама пристигна до 15 дни свърши битката и заради раните ансарите и мухаджирин. Много малко хора се молиха с Халид. Те каза, че аз знае, че Бану Тай имаха много изпитания. Аз слушах на Ади бин Атам, че търпение да имаш, моите майка баща да живеят на вас. И Зайд воюва с много кураж по този ден. В традиция пише, че Мара деня на имама стана ранена. 11 рани тя имаше от сабите и копия и една ръка беше режена. Аз Абу Бакър дойде да пита за нея. Кааб бин Уджра много воюва и хората имаха сражения и имайки сражения те отидоха назад. Кааб каза, о ансарите, елате за помощта на Бога и на Расул пророка. И той пристигна до Мукам бин Туфайл. Мукам удари на него и реже неговата лява ръка. Кълня се името Бога. Кааб въпреки това воюваше и с дясната ръка воюваше и от лявата ръка излезе се кръвта. Той пристигна до Арбаб и той влиза в градина. Хаджи бин Зайд, викайки на Ос, каза, о Ашал, Сабат каза, че о кажете ансари, те са ваши и нашите. И той каза, о ансарите. Докато Бани Хунифа нападнаха на тях, хората отидоха тук на там. Той бива на двама врагове. Той самия стана мъченик. На него място Аус бин Умер дойде. На него враговете нападнаха и той също стана мъченик. След това за Абу Кил пише. Абу Кил беше приятел на ансарите. Деня на имама. Той излиза най-първо за битката. Стрелиха на него, който пристигна до неговото сърце. Той извади това стреля. Той стана слаб за тази рана. Той каза на Маун бин Ади, че он ансарите, нападнете на враговете и да се върнете. Амр каза, Абу Акил остана да помага на своите хора. Каза, Абу Акил, какво искаш? Ти нямаш сила да воюваш. Ти стана много слаб. Той отговори, че той вика на моето име. Аз каза, той каза на ансарите. Той не вика на раните. Абу Акил го отговори, аз съм от ансарите. Аз наистина ще дам отговор. Дали другите слаби? Ибн Умар каза, Абу Акил имайки сила стана. Но дясната ръка му беше сабия и каза, о ансарите, като Йоме Хунейн да се върнете и да паднете. Те се събираха и спираха на враговете и те хвърлиха на враговете в градина. Вътре имаше много силна война и сабите докосаха на един друг. Аз гледах на Абу Акил, че неговата ръка беше до рамо беше режена и неговата ръка беше на земята. Той имаше 14 рани. Заради тези рани той стана мъченик. Ибн Умар каза, аз пристигнах до Абу Акил. Той беше до смъртта на земята. Аз казах, че о Абу Акил, той каза лабейк, че кой има сражение. Аз високи глас има блага вест, че враг на Бога мусулман е убит
той каза, че алхамдулилlah вдига пръста към небето и така той умира. Ибн Умар каза, аз на своя баща Умар разказа цялата случка. Той каза, че Бог да е милостив с него. Той винаги искаше да стане мъченик. Както аз знам, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той беше от няколко великите последователи. И той беше в начало приел исляма. Маджаб бин Мурара, той беше глава на Бану Нифа. Преди разказах това. Той един ден разказа за Аман бин Ади, че той по времето на пророка Сасам идваше при мен, заради това приятелство, когато между мен и него беше приятелство. Баджа каза, когато той след битката на имама пристигна до Абу Бакър Сидик разтано, Абу Бакър един ден излязъл да гледа гробовете на мъчениците със своите приятели. Аз също бях с него, докато Абу Бакър и неговите приятели пристигнаха до 70 последователи. Аз казах, о халифа на пророка, в битката имама тези последователи пред тези събития не гледах, че толкова твърди са и нито така с сила те воюваха и нападнаха на враговете. Аз гледах на един човек, Бог да е милостив с него, а той беше моя приятел. Абу Бакър каза, че Ман бин Ади, аз казах да. Абу Бакър знаеше моето приятелство. Той каза, нека Бог да е милостив. Ти каза за един добър човек. О халифа на пророка, аз гледам на моето сърце на него и аз бях затворен в платка на Халид бин Валид. Мусулманите нямаха сила и толкова те имаха слабостта. Аз гледах, те няма да имат сила повече. Аз не харесах това. Аз Абу Бакър каза, наистина това беше, ти не харесал. Защото той отказа от исляма. Затова беше затворен. Аз казах, кълня се им друг Бога. Аз не харесах това. Аз Абу Бакър каза, аз хваля на Бога за това. Муджа каза, аз гледах на Аман бин Ади. Той имаше черен дреха на главата си. Той имаше сабия на рамото си и имаше кръвта. Той викаше, о ансарите, да паднете с цялата си сила. Муджа каза, ансарите се върнаха и нападнаха. И толкова силно нападение беше, че избяга враговете. С Халид бин Валид бях и гледах на Бану Нифа убитите. Аз гледах на ансарите. Те паднаха и станаха мъченици. Аз Абу Бакър започна да плаче и неговата цялата брада беше мокра с неговите сълзи. Абу Саид Худри каза, когато обед дойде, аз влязох в градина и много силна битка беше. Халид бин Валид заповядва на той дал зови азан. Хора бяха тук на там, докато след Асър битка свърши. И Халид води Зохор и Асър битка. И след това онези, които дадоха вода, изпрати към мъчениците. Аз също бях с тях. При Абу Бакир той имаше 15 рани. Той вика вода от мен. Аз дадох вода на него. И от всичките рани излязаше вода. И той стана мъченик. Аз отидох към Бишр бин Абдулла. Той седна на своето място. Той вика вода от мен. Аз дадох вода на него. Той също стана мъченик. Мухаммад бин Лабид каза, когато Халид убива на хората на имама, мусулманите участваха много в тази битка и повече последователи станаха мъченици и които бяха живи в мусулманите, те бяха много ранени.
когато аз Халид знае, че Мусайлама е убит, той е докаран на Муджа, че той да запознае с Мусайлама. Той гледаше в мъртвите хора, но там нямаше Мусайлама. След това той отиде в градина и той гледа, че един малка, че той е Мусайлама, с който вие сте свободни. Това стар Халид каза. Той е този човек, който всичко прави с вас така. Муджа беше затворен. Той беше глава на Бану Ханифа. Затова мъжете бяха убити. Други хора, които бяха в градина, той измами и прави един договор за мир. Каза на Халид бин Валид, тези хора, които излязоха срещу теб за битката, те побързаха в крепостта. Те са пълни с войници. Халид каза, какво казваш? Тогава Муджа каза, къде името на Бога. Истина казвам. Ела при мен, правете мир с моя народ. Халид, той така каза. Халид гледаше, много мусулмани станаха мъченици. Той така мисли. И сега Бану Ханифа, глава на Бану Ханифа и бунтовниците със своите приятели убит. И мусулманите да нямат повече вреда. Затова Халид каза, че той ще прави мир. И вземайки тези думи Муджа каза, аз отивах и да имам съвет с тях. Той отиде и пари тези хора. Муджа знаеше, че в крепости, освен жени и деца или стари мъже, нямаше друго нещо. Той ги дал железни ризи, каза, че те да станат на стените на крепостта. Той дойде пари Халид и каза, с това условие, което правих мир, те няма да приемат. Халид, когато гледа към крепостите, те бяха пълни и там станаха жени с железни ризи. Тази битка даде вреда на мусулманите и затова мусулманите искаха, че да имат победа и да се върнат. Защото те не знаеха, че какво ще стане. Халид прави мир и прави мир с тях. И също казват, че беше 1/4 мир с отвориха на крепостите. Освен жени, деца и слаби нямаше друго. Тогава Халид каза на Муджа, те лошо станете, те измами на мен. Муджа каза, те са хората на моя народ. Това беше важно аз да ги пазя. И нямаше да върша друго нещо. След това писмо на Абу Бакр пристигна, че да убива на всеки голям. Но това писмо пристигна тогава, когато Халид прави мир с тях. Затова той изпълни своето обещание и не чупи, той дал мир. Тогава с Халид бин Валид и да разказва положението на мусулманите, изпрати едно писмо към Абу Бакр и Абу Бакр се радва, четейки това писмо. Когато Халид свърши мира за договора, той дал заповед за крепостите и когато хора бяха там, Муджа къде се името на Бога, че тези неща, като има мир, че всичко ще бъде открито за вас. Ако някой е скрит, да знае, то ще даде новина на Халид. Отвориха крепостите. Много оръжия бяха, но като Халид взе това оръжие
и динари, дирхими, които събираха, той ги събира на друго място и събираха железните ризи, извадиха пренесите и две групи правиха и взеха и оръжия и това мрежиха и хумс взеха. Една четвърта хумс раздадоха на хората. Два части бяха на хора, които една част беше да врате на коне и пак правиха хумс и целия хумс изпратиха при Абу Бакр Сидик разияллаху анху. След това Бану Ханифа за бейт се събираха да отказват от пророчество на мусулман. Всички събираха където правиха бейт и пак приеха исляма. Халид бин Валид една комисия прати от тях към Медина при Абу Бакр. Когато тези хора пристигнаха до Абу Бакр Сидик, той се чудвайки каза Абу Бакр, че как мусулман взе на вас и защо ви и нямахте прави път. Те отговориха: халифа Расул, вие знаете нашето положение. Мусулман нито даде полза на себе си и имаше полза за неговия народ или роднини. И за Абу Бакр Сидик един сън гледал. Абу Бакр, когато изпрати на Халид към имама, той гледа в един сън, че при него камък и има формирано там. Той взе една форма от това. Той гледахте вътре има корон, който беше като форма. Много силно. Това не беше форма. След малко той дъвча и след това хвърли това. Той така тълкува този сън, че Халид към ямамата ще има много врагове и силна и на Бог ще даде победа на него. Абу Бакр чакаше новини от имама и когато някой идваше от Халид посланик, той слушаше новини от него. Един ден Абу Бакр до обед излиза. Той отидеше към Срар място, което Медина беше 3 мили. С него Умар, Саид бин Заид, Тулех бин Убайдулlah и една група от мухаджирин Сар беше. Той Абу Хасма Даджари се срещна с него, на който Халид изпрати. Когато на него гледа Абу Бакр и каза: о, Абу Хасма, каква новина имаш? Той отговори, че о, халифа на Бога, и блага новина има. Бог ни е дал победа срещу имама. И Абу Бакр отиде в сажде. Абу Хасма каза, че Халид изпрати писмо до вас. Абу Бакр неговите последователи хвалиха на Бога. След това каза: разказва им за битката как беше. Абу Хасма разказваше на него, че Халид какво върши, как той поправи войската и как мусулманите имаха сражение, след кой стана мъченик. Абу Бакр инна лиллахи ва инна илайхи раджиун казваше и се молеше за милост за Бога. Абу Хасма повече каза, че о, халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ние сме от селата, те дадоха сражение на нас. И така правиха с нас, които не мислихме добре за нас. След това Бог ни е дал победа срещу тях. Абу Бакр каза: този сън, който гледах, не харесах този сън. В сърцето ми беше това, тази мисъл, че Халид ще стане срещу много силен враг. И дано Халид да не правиш мир с тях и да ги щеше да ги убива от Ахле имама. Защо те да станат живи след това? Заради мусулман каза,
каза, Нади Мусалма каза, те ще бъде изпитвани до края на свет. Освен това, че Бог да ги пази. След това с Халид комисия от имама дойде при Абу Бакър за убитите мъчениците, казват в тази битка, че които не бяха мусулманите, бяха 10,000 хора, 500 или 600 станаха мъченици от мусулманите. Битката имама мусулманите бяха 700 и 1200 или 1700 се разказват. В една традиция пише тази битка с повече 700 бяха онези хора, които наизуст знаеха Корана. В тези мъченици големите последователи и пазители на Корана бяха. Тяхното място при мусулманите беше много велик и беше много изпитание, голямо изпитание, но мъченици, когато станаха тези хора, които наизуст знаеха, затова събираха Коран. Великите последователи Зайд бин Хатаб, Абу Зайфа бин Рабия, Салам Мола Абу Лайфа, Халид бин Усайд, Hakam bin Said, Tufail bin Amr Dosi, Zubair bin Awam, Bratmu Saib bin Awam, Abdullah bin Haris bin Qais, Abad bin Haris, Abad bin Bishr, Malik bin Aus, Suraka bin Kaab, Aman bin Adi, Tibe Prorok sallallahu alaihi wasallam, Sabit bin Qais bin Shamas, Hazrat Abu Dajana и големите измами Hazrat Abdullah bin Abdullah и Азизил бин Сабит Хазаджи. Някои истории се казват битката имама 12 Рабиул Авал 12 хиджри стана, някои казват край на 11 хиджри. Може да разказвам така, тази битка започва в 11 хиджри и свърши това в 19 хиджри. Муслим Ауд разиаллаху таала анху каза, онези хора, които претендираха и с които пророк последователи на воюваха, всички бяха измамници и бунтовници срещу мусулманска държава и приготвяха война срещу мусулманите. Мусалма самия по времето на пророка Сасам, той гледа на него, че заповядва половин Арабия за нас и половин Арабия и за Курайшите. И след смъртта на пророка Сасам, той в Хаджар имама, техните вали, Сумама ибн Саля го изгони. И той стана вали, той напада на мусулманите. И така в Медина големите два последователи Ибн Джаб и Абдулlah бин Вахаб той ги затвори. И със сила искаше те да вкарат те съпроси. Абдулlah бин Вахаб, имайки страх, прие неговите думи, но Ибн Зайд отказа да слуша него. Това мусалма след една част той режеше на неговото тялото ми, така изгари на него в огня. И в офицери, които бяха, той ги прави пленници и много строги наказания даде. Табри пише Асваданси, той беше срещу мусулманите и от Покар Ксърсърм, който имаше умал, той притеснява на тях и дал заповед да вземат обратно закат в Сана. И Хаким, гвърнер Шах бин Базан, той нападна на него. Много мусулмани бяха мъченици и той убива на гвърнер и прави никах с неговата жена със сила. Бану Наджран също вдигнаха дом. Той също станаха за сърданци. Те двама Амр бин Хазм и Халид бин Саид изгониха на тяхното место. Тези случки разказват, че за това не беше тази война, че
те казват, че един пророк има от религията и разказваха да разпространяват религията на исляма. Последователи за това уюха са. Те, изоставяйки шиит исламия, те правиха нов закон и правиха нова власт. И не само имаха сила в това място, те също биваха на последователите. Станаха срещу мусулманите и правиха бунт срещу мусулманите. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, след това арабите отказваха от исляма по това време. Айша така каза, че пророка на Бога саллаллаху алейхи ва саллям почина и няколко лъжливи пророци станаха. Някои изоставиха молитвите и сега нов начин има. По това време и такава болка моя баща, халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям стана. Моя баща има такива болки, че ако щеше да идват на планини, те щеше да нападнат долу. Сега мислете, тези проблеми, когато планини имаха, той не изоставил търпение. Тази сила иска от истината и Садик показал това. Другия нямаше сила да стане срещу това. Всички последователи там бяха. Нито не каза, че аз имам право. Те гледаха, че огън има и кой ще нападне в този огън. Но прави бейт на него и всичките правиха бейт на него. Това беше неговата истина, че той спира този бунт и убива на тези лоши хора. С мусулман беше 100 000 хора и той имаше новите начини. И моба, че това е позволено в шария или не. Хората, гледайки на него, участваха. Той позволява забранените неща, преди разказах това. Каза, че гледайки на тези неща, те участваха в неговата религия. Но Бог така помага на Абу Бакър и улеснява всичките проблеми на мусулманите. Обещания Масия алейхи салам повече каза, че опитните хора разказват, че времето на неговия хилафът имаше страх и проблеми имаха, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина. Ислям и мусулманите имаха много изпитания. Много лицемери отказваха исляма и техните езици станаха дълги. И лъжливи една група каза, те са пророци. И много хора от села събираха около. Мусулман имаше 100 000 неграмотни лоши хора станаха с него. И проблеми излязоха. И много изпитания идваха. И тези неща идваха отблизо до мусулмани стана. Имаше едно замърсение. Всички бяха изпитвани. И много лошо положение стана. И мусулманите нямаха сила, че техните сърца имаше много огън. Или те бяха убити с ножа. Таби затова Хайрул Бария, пророк след неговия смърт, и заради тези проблеми, които станаха като огън да изгарят, те станаха измамниците, много разпространяваха страха на вярващите. Те много имаха страх и сърцата имаха неспокойствие. По това време Абу Бакър Сидик разияллаху анху стана глава на мусулманите и стана халиф на Хазрат Хатмун набиин. Лицемери отказваха, който от исляма, той гледа тези положения. Той имаше много болка
то е така плаче, както дъжд излиза. И неговите сълзи излязоха от неговите очи. И той разилата на него със своя Бог за исляма и за мусулманите искаше добро. Айша разилата на него каза, тия каза, когато баща ми стана халиф и Аллах му прави емир в началото на хилафът, той гледа, че навсякъде има изпитания и проблеми, бунтовници. Той гледа тези неща и толкова проблеми той имаше. Ако щеше да нападнат на планини, те бяха нарушени. Но той имаше търпение като пророците, докато дойде помощта на Бога и убиваха належливите пророци, проблемните изчезваха и изпитаните изчезнаха и реши Бог и хилафът стана по-твърд и Бог пази на мусулманите проблемите и превърна техния страх в мира. Тяхната религия стана по-силна и много хора се спираха на истината. Лъжливите лицата им станаха черни, изпълни своето обещание на своя човек за Абу Бакр Сидик, той помогна на него. И лошите глави бяха убити, и идолите бяха убити. И имаше сила в сърцата на неверниците, че те изчезнаха. И най-накрая те правиха, искаха тоба. И това беше обещанието на Бога. И той е най-големият, който казва истина. Вижте как обещанието за хилафът с всичките начини избъдва в шестеството на Абу Бакр Сидик разилата на него. Разказват за Харид, че свършейки битка имама, той стана там, зато пише на него, те той да отива към Ирак. В една традиция пише, Тала бин Хазрами каза, че помощ изпратите. Той пише на Халид бин Валид, че от имама да отива и бързо към Ада и помага на него. И той пристигна там да помага на него и убиваха на хората и след това с него и станаха ход и той е мухале на племе Абдул Кайс, който имаха много форми. Зато Абу Бакр изпрати него към Ирака и той от Бахрейн отиде там. Дъщеря на Муджаб бин Мурара, как беше сватба, има въпроси за това. В книгите на историята пише в битката имама, който свърши и Бану Ханифа, които бяха живи, имаше мир. Една сватба на Халид бин Валид стана. Истории се казват. Аз Абу Бакр знаел тази сватба. Абу Бакр стана и се ядоса от Халид. Когато Халид разказва всичките неща, тогава изчезна. Абу Бакр стана се радва от него. След мира Халид каза на Муджа, че да прави сватба на своя дъщеря с него. Муджа хесаше за Уме Тамим. Знаеше, Абу Бакр не се радва. Каза, че спирайте. И вие сте и Абу Бакр няма да ви даде мир. Но Халид разилата на каза, прави сватба дъщерята с мен. Така той прави сватба дъщеря си с него. Абу Бакр разилата на него и чака се от имама. И той чака се за Халид един ден. През нощта беше с мухаджирин и ансарите, че Абу Хесма разилата анху дойде там. И Абу Бакр разилата анху гледа на него и каза, че какви новини имаш. Той каза, всичко е добро, халифа на Бог. Бог дал на нас
победа имаме. Това е писмо на Халид. Абу Бакър и прави сажде и каза, разказва за битката, как беше. И една традиция разказах преди. Абу Хесма разказва всички неща, каза. И Халид какво върши, как прави войската, кой последовател на мъченици, как ние имахме малко сражение. Те дадоха тези неща нас, които не знаехме преди. След това за сватба за Халид разказа. Аз пише писмо. Синът на Халид, ти прави сватби с жените. И там има мъченици 100,200 хора. Ти дал сила против тях и мир с муджа и сватба. Халифа Бакър разлята анху. Това беше наказание на това писмо. Той пише пак писмо и той пише за Халид, че в името на Бога, клянем се името на религия, аз не правих сватба, докато не свърши войната и нямаше търпение. Аз правих сватба за такъв човек, че ако изпрати това от Медина, той нямаше да отказва. Аз дадох тази новина от това място. Ако ви не харесвате това, аз съм готов да дадем развод. Това за съблин. Ако болка на някой, да пази на някой жив или мъртвия да се върне, то моята болка да даде живот на мъртвите. Аз така нападнах, че нямах живот. Не мислех, че има смърт. И за измама на муджа, аз не правих грешка, но аз не зная невидимите неща. Каквото върших, то Бог ще прави добре за мусулманите. Бог дал им земята и край е за богобоязливите. Когато това пристигна до Абу Бакър, това не се ядосва. И един крешите, който кара писмо на Халид, и те също помолиха прошка. Абу Бакър каза, ти истина казваш. Той прие писмо на Халид и неговото съжаляване. И другия път, иншаллах таала, ще разказвам повече. Една част се върши за хора, тези хора, които отказваха от исляма. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.